Над 40 години е състезател по Обеска, майстор на спората, международен съдия и треньор в дисциплината. Работил е дълги години в чужбина. За Димитър Стоянов, обеската е изкуство, а работата с коня е свещенодействие. Вижте част от тренировачният му ден. Добър ден! Здравейте! Поредна тренировка по обеска. Каква порода е кубилата? Кубилата е холштайнер, но има доста сериозен темперамент, доста така буйничка е. И минаха около две години, докато успяхме така да се съработиме повече. Да, всъщност тя участва на стезания и миналата, и по-миналата година, но в по-малки категории. И тази година, септември, накрая имаме финал в средния клас. Иначе надеждите са ми до година, ако успя да се включа в националния отбор с нея, за сега е малко рано. Колко години сте посветили на обеската от общата ви, от ами... спортната ви кариера? Баща ми ме е качил на кон 3 годишен. После 1977 година ми стъпи първо кръка тук. И с годините са общо 44 почти, от които бих казал, че 42 са само с обезка. Защо тази дисциплина продължава някак си да бъде скучна. Изглежда скучно, защото всъщност няма толкова моментни емоции, като в скачането, като в сестранната езда и така нататък. Но, по принцип, обеската е едно върховно изкуство, според мене, което е, изисква и безкрайно много търпение. Това не са боксови ръкавици, не са ски, които зависят от състезателя. Тук зависи страшно много от едно животно, което трябва да сте невероятно свързани с него. Защо във всички дебели книги, посветени на конния спорт, пише, че обеската е основа на всички останали дисциплини? По принцип думата обеска произлиза от обязден кон. Правилно обяздения кон е добър за скачане, добър за сестранна езда, добър за, за всичките дисциплини от конния спорт. Много хора се заблуждават, че без добре обязден кон могат да скачат. Пълна заблуда. Добрата обязденост на кон определя добри резултати. Как могат да станат а, тези състезания по обезка по-разбираеми? Ами, малко нашия менталитет е по-странен на българина. А, може би ще прозвучи малко нетактично и неприятно, но трябва да си така да има доста сиво вещество, за да може да разбереш за какво става въпрос. Съжалявам, че така говоря, но не обиждам, не обиждам никого. Имам една случка. Значи, на много пъти бях в Англия канен от един от най-големите, които е в момента съди и лектори в обеската, Стивен Кларк. На едно от стезанията, което съм ходил да гледам, едно от много големите турнири в Хикстед се казва, на 60 км от Лондон, и огромен невероятен комплекс, на мене ми се наложи да бъда а, говорителя на британските спонсори. На един микрофон заставам и почвам да разказвам, като ме предупредиха непрофесионално да разказваме, а литературно, максимално. За да им бъде интересно и да знаят за какво става въпрос, лекторите се сменяваха. Не бях само аз. Може би би могло да бъде и тук направено по подобен начин. Накратко, младите, които виждате в този спорт, доволно ли е вашето окол с побеляла вежда? Как ги, преглеждате, как ги поглеждате? Как ги преценявате? Има страхотни млади хора. Първо трябва да си луд на тая тема конета, за да можеш наистина да бъдеш добър и да си правилният здач. Няма както една лудост конния спорт. Има чудесни млади хора, страхотно настроени, забелязва си една друга категория. Ами ние си купихме кон за предобществото и моето дете е ясти, нали има го и този момент. Но бих казал, че има чудесни млади хора в момента. Въпросът е разбира се да имаш качествен кон с едни красиви движения и правилни в обеската, иначе е трудно да побеждаваш. Но въпросът е тези движения на ходом, тръси галоп да ги доразвиеш да ги окомплектоваш, да можеш да ги покажеш още по-красиви. Тия движения, които коня има на ходом и гълоб, да ги покажеш и съответните упражнения. А според вас харесва ли на конете да бъдат обучавани в обеската? Този въпрос е много, много странен. Не е странен, аз лесно ще ви отговоря. Така е станало, че ние сме открили коня преди 10-15 хиляди години, сме се качили и сме почнали да служи на хората твърдят, че няма друго животно, което е по-заслужило от коня. То е орало, копало, воювало десетки хиляди години. То ни е износило на гърба си. Какво ли не е направо за нас? Даже го ядеме. Даже го ядеме. Даже и млякото става за пиене и много качествено. По-качествено от много други млека. Сега това е било едно свободно животно, което, е, което си живее навънка, пасе си, ако иска ходи на ходом, ако иска дига тръс, галоп ще побегне само ако се оплаши, ще прескочи препятствия само ако е принуден коня. Коня няма да прескочи, защото му се скача. А пък с обеската е още по-така трудно казано, защото ние все пак искаме от коня едни доста сложни, които и нетипични за природата неща на коня. И за съжаление от тази гледна точка има една дресура, която ако е правилно проведена, коня се съгласява с нея. Но ако нещата са насилствени, тогава е грозно, жестоко и недобре. Въпросът е да бъдем по-точни и по-нормални с тях. Какво е отношението ви към най-новата дисциплина рейнинг или уестерн обеската? Малко нетипични неща за коня. Малко нетипични, малко груби. Не твърда, че обеската е пак нещо, което коня му е дадено от природата, но пак там има едни малко изнасилствания, едни невероятни спирания, едни малумни въртенета около задницата на коня, едни бягания, ужасяващи с някакви татуални завои. Неща, които мен лично не ме, не ме задоволяват, не ми харесват. Ако нещата се правят насилствено, просто конния ни казва, че е така. Той самия кон ни говори.